Здравейте, аз съм Фил. За по-добро разбиране разказвачът ще повтори английските думи два пъти. Ако предпочитате, можете да повторите думите на глас заедно с говорещия. Да започнем. Теле. Calf. Calf. Коте. Kitten. Kitten. Кученце. Puppy. Puppy. Патенце. Duckling. Duckling. Гуслинг. Gosling. Gosling. Мацка. Chick. Chick. Жребче. Foal. Foal. Прасенце. Piglet. Piglet. Агнешко. Lamb. Lamb. Малко пиле. Nestling. Nestling. Паляво. Fawn. Fawn. Жребче. Colt. Colt. Larva. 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 Орел. Eaglet. Eaglet. Попова лъжичка. Pollywog. Pollywog. Бухалка. Owlet. Owlet. Зайче. Bunny. Bunny. Заек. Leveret. Leveret. Соколар. Eyes. Eyes. Петел. Cockerel. Cockerel. Това е краят на нашия урок. Ако ви харесва, можете да го споделите с приятелите си, да го харесате или да се абонирате за канала. Ще се видим в следващото видео.